отидеш примерно през деня и тук по плажовете. Не, Мираклица или там Морфиньо, или какво беше там, не. Лико, не си разпечатах някои снимки на Тоти там, аз дето с... Рано сутрин, примерно той като е станал, тук беше шел. Не мога да държиш палата. Излизай си ги отвън, но тук там много като. И само ни звезди, ама звезди такива не съм ги виждал от тъй, когато по Балканите на Траска, чисто на 500 метра. Да. И то, защото е чисто там и... Но... И пак така, но и пак се виждаш от там. Може да време на тимчината да се наредиме с фотоапарата. Да, да. Нищо идеално хво, не ви ли харесва? Това е мексикан. Да, те са някакви. Нищо бе, е тук нашето, ще ги... А, не, аз сега същам заради мармурата. Що на нея не харесва... Ами има сигурно по нощите ходят. Да, е интересно, това е холандска лодка. Да. Холандци тук да се държат ли по? Ма, са гърци да се купили от Холандия. Те... Да, по холандски флаг да плага, да плага малко. Те знаеш какво правили някакви сделки, поне не им плащали данъци и ги купували в, в такива международни води има някакви. И, да, да, ама и затова не плащали данъци, и затова имало много такива лодки, и тук е българите си ги държали тук, защото не плащат данъци и си препират парите с яхти, мяхти. По-ефтино им излизали. Тия лодки там е 50 метра. Да.